Така, здравейте на всички. Ютуб. Това е едно клипче на Сесия на 6. Съдявам този път с качеството да е по-хубаво. И ще позираме докато тия идиоти свърша. Тя. Найс. Продължаваме. Клипчето. Добре така, добре звука, мисля. Тя също ги избиеме. И може те да ме избият. Добре, то го унищожих. What? Oh, добре. Fuck me! What? Може тук да има някой. Съм сигурен. А, да не заложа бомбата. Гъс. Не, можах. Оу. Аз не мога да го... Добре, взехме ги. Добре ги. Найс. Леле! Ей, тук винаги стрелите. Мога да убиете някой. Вие тук също винаги се крият в ръпа. Ай тук. А, what? Ай
Vrei prescade, brat? Hai, cajim. Bez diskompozirah. Как продължаваме с играта. Аз си контролирам спрея, както виждате, ето вижте. Така много лесно мога да убиеш някой. По-тук ме флащаха. Добре, откъде бе? Тук ли са сититата? Къде идват? Или път е от тук отдолу ме убиха. Къде са бе? Сам се приебах аз. Браво, ева! Ох, некой ме делно с граната. Емката е най-точното оръжие в играта. Каквото и да си говорим. Така. Така е добре звука. Йесла е така. Добре. Долго хедшотнахме. Добре, yes. Фак, убиха ме. For a walk. Та. Найс. А вот, не мога си купа оръжие. А защо се четири в мен? Добре, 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 добре. За сега е добре. Добре, отиваме да залагаме. Газ. Йес!
Аз ще трябва да си купа едно допълнителчета. Е така да си имам. Ох, това е АФК! Бъгнал! Вот, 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 къде си, къде си, къде си, къде си? Бре, егуе, егуе! Е, не можах! Какво правиш, бе, брат? Отивай! Добре, това ще да стане великолепно. Взехме си АВП. Мозен късмет изкарахме. Аз много не съм добър с АВП. Но, все пак. Дали още го направим на скоп? Чакаме! Е така. Тя са някакви ботове вътре. О, тук го видях топич. Къде се кри? О, егуе! Аре бе! Как газ? Газ, газ, газ! Виж, че ще успея там. Пак обезвредиха и това е всичко от мене. Но ви харесало на всичко и 10 от 5 бива този резултат. И ще си видим следващия път. Каквато и да играе, да не дадох му качеството. На клипа ще отча откача, ако е 360p, значи не знам, да не дадох 720p. И това от мен, довиждане, бай бай!